Здравейте! Искам да споделя с вас каква е ползата от суперкалций на Тиенс. Казвам се Мария Иванова и съм почетен лектор на Тиенс в Великобритания. Тиенс предлага 4 вида калций. Калций за възрастни, калций за деца, калций с лецитин за подобряване на мозъчната дейност и калций с подобрена формула с витамин D3 и също така витамин К2. Повече от 100 заболявания се дължат в нашето тяло, в вашето тяло, поради липсата на калций. Повече от 100 заболявания. И не е ли по-добре да направите профилактика, отколкото да чакате тези заболявания да се случат? На първо място, това са сърдечно-съдовите заболявания. Всеки човек, който има сърдечно-съдово заболяване, има липса на калций. На второ място, проблеми с костите. Остеопороза, остеохондроза, всички тези проблеми са поради липса на калций. Кариес в зъбите, липса на калций. Проблеми, болни зъби, липса на калций. Ако имате даже един кариес, значи вие имате липса на калций. Камъните в бъбреците, липса на калций. Болки в гърба, болки в кръста, болки в коляното, липса на калций. Схващане на мускулите, липса на калций. Високо кръвно налягане, липса на калций. Нарушение на съня, не можете да спите, липса на калций. Нервно напрежение, липса на калций. Защо калцият на Тиенс? Защото калцият на Тиенс има най-висока усвояемост от всички калциеви продукти, които се намират днес на пазара. За това говорят многобройните награди, които той е получил на международно ниво, и последната беше през декември отново златен медал. Калцият, който не се усвоява, този, който ще купите от аптеката или от други компании, ще ви навреди и ще ви образува камъни в бъбреците и други здравословни проблеми. Така че за повече информация как да се снабдите с калция на Тиенс или как да го употребявате, моля, пишете на лични съобщения.